крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое победи православному българскому народу, да съпротивения даруяй и Твое сохраняй. Направя, че ти не можеш да прочети. Айде, давай, виж много народ. После ще им дадем сега такова погаче. Да, давай да погаче на всички. Добър ден, колеги! Надявам се, че от тук нататък наистина всички ще бъдем участници в един процес, който ще обедини една богата история с големите очаквания на футболната общественост, които в края на кращата провокираха това обединение. И се надявам и тук е мястото вместо публистични прелюдии, така да изразя нещо, което ме помолиха преди мъничко феновете, да изразят своята благодарност и своето очакване, че Благоевград наистина няма да последва футболните съдбини на Враца, на Русе, на Добрич, а наистина това, което стана в последните 2 месеца, ще се превърне в едно предвещание за утрешния ден и ще бъдат написани нови славни страници в зелено-бялата летопис. Знаете, че на 7 август този нов обединен клуб ще бъде факт и юридически.